Здравейте, приятели на нашия вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 26 юни 2024 година, а ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които ви представяме всеки ден. Международният наказателен съд издаде заповед за арест на Шойгу и Герасимов заради обстрел на цивилни обекти в Украина. По-специално обекти от енергийната инфраструктура, се казва на уебсайта на съда. Има разумни основания да се смята, че планираните атаки са били насочени срещу цивилни обекти и за обекти, които в съответния момент биха били квалифицирани като военни цели. Очакваните съпътстващи щети за цивилното население биха били очевидно прекомерни в сравнение с очакваното военно предимство. Това се казва в съобщението на съда. Оттам също така заявяват, че има разумно основание да се смята, че Шойгу и Герасимов носят индивидуална наказателна отговорност за тези нападения. Владимир Зеленски уволни генерал-лейтенант Юрий Содол от поста командващ на Обединените сили на Въоръжените сили на Украина, няколко часа след като друг високопоставен военен се оплака от поведението му в конфликта с Русия. Това пишат в Financial Times. В понеделник вечерта Владимир Зеленски обяви, че бригаден генерал Андрей Гнатов ще замени Содол в последната рокада на висшето военно ръководство на Украина. Промените дойдоха малко след като Богдан Кротевич, началник щаб на бригадата на Националната гвардия на Азов, обвини Содол в некомпетентност на бойното поле, което е довело до смъртта на хиляди украински войници. Изданието припомня, че руските въоръжени сили постепенно взеха инициативата в Украина след неуспешното контрнастъпление на Киев миналата година и 6-месечното забавяне на американската военна помощ, което е позволило на Москва да направи нови териториални придобивки. Съобщението на Кротевич в Телеграм беше рядък момент на публична критика спрямо военното командване на Украина от действащ офицер. Содол беше назначен за командир на Обединените сили на украинските въоръжени сили през февруари, а преди това беше командир на корпуса на морската пехота. Съществените преговори за присъединяването на Украина към Европейския съюз най-вероятно ще започнат през 2025 година, казаха европейски служители пред Financial Times. Украинците искаха да започнат официално преговорите преди 1 юли, когато председателството на Европейския съюз ще премине в ръцете на Унгария. В продължение на 6 месеца Будапеща ще може да определя политическите приоритети в блока и вероятно ще забави преговорния процес. А от 1 януари пък ръководството ще премине към Полша. Вице-премиерът Стефанишина каза, че от 2025 година ще се стремим към много по-динамичен процес на присъединяване. Като цяло преговорният процес се очаква да отнеме години. Европейския съюз ще предоставя на Киев рамка за преговори за реформите и законодателството, които трябва да бъдат предприети за присъединяването. Орбан не е съгласен с началото на преговорите за присъединяване на Украина към Европейския съюз. Последиците биха били неясни. Унгарският премиер Виктор Орбан разкритикува преговорите на Европейския съюз с Украина за присъединяване към Европейския съюз, пишат от Die Zeit. Унгария не е съгласна с този процес на присъединяване, но ние не го блокираме и подкрепяме началото на преговорите, каза Орбан в интервю за германски медии. Според него преговорите са чисто политически мотивиран процес. Както обясни премиера на Унгария, сега не се решава въпроса дали да се каже да или не на членството на Украина в Европейския съюз. Но първо трябва да проучим какви биха били последствията, ако приемем в Европейския съюз воюваща страна, чието граници на практика не са ясни, каза Орбан, чиято страна поема председателството на Съвета на Европейския съюз на 1 юли. Той също така попита какви ще бъдат последиците от такава огромна държава за селското стопанство на Европейския съюз. Сега започваме преговори без яснота и това не е добре, подчерта Орбан. Началото на преговорите за присъединяване към Европейския съюз вече беше договорено по принцип на срещата на върха на Европейския съюз през декември. В същото време беше решено, че всички изисквания за реформи трябва да бъдат изпълнени преди началото на преговорите.
За народа на Украина откриването на преговорите за присъединяване към Европейския съюз е преди всичко важен знак, че е необходимо да се продължи военната кампания срещу Русия. Остава обаче да се види колко време може да отнеме присъединяването към Европейския съюз, след като започнат преговорите. Турция, например, стана кандидат за член на Европейския съюз през 1999 година и сега се смята за най-далеч от членството участи поради изоставането на въпросите в върховенството на закона. На теория, една страна кандидат може никога да не стане член на Европейския съюз. В случая с Украина сега се смята, че е невъзможно тя да стане член на Европейския съюз преди края на конфликта с Русия. Това е така, защото правителството в Киев може да поиска военна помощ по член 42, параграф 7 от договора за Европейския съюз и тогава Европейския съюз ще стане участник в войната. За първи път в историята на Европейския съюз се водят преговори за присъединяване със страна в разгара на военен конфликт, отбелязва германския телевизионен канал Das Erste. И въпреки, че ръководителя на Европейския съюз, на Европейската комисия на Европейския съюз, Урсула фон дер Лайен, от самото начало е пламенен привърженик на Украина, Киев не трябва да очаква бързо членство. Преди да започне първия кръг от преговорите, той трябва да завърши текущите реформи и да хармонизира около 100 000 страници законодателство. От демократични основи като свобода на мнението и защита на малцинствата до практически ежедневни въпроси като безопасността на храните и потребителското право. Отне много години на много нови членове, за да го направят. Но дори Украина да успее да проведе реформите много бързо, в Киев говорят за няколко години, присъединяването към Европейския съюз преди края на конфликта е изключено, защото тогава Европейския съюз ще трябва да бъде замесен. Има и друг проблем – финансите. Ако се запазят сегашните правила за преразпределение на средствата, Украина може да получи до 17% от бюджета на Европейския съюз. Една от причините за това е съществуващата система за земеделски субсидии за големи обработваеми площи, от които Украина има повече от всяка друга страна членка на Европейския съюз. Това преразпределение към Украина, което досега се смяташе за безспорно в Европейския съюз, едва ли ще бъде прието от настоящите държави получатели. А дискусията за разпределението на парчетата от баницата, ще има ли повече малки парченца или баницата ще стане по-голяма, дори още не е започнала. Руски диверсанти са заподозрени в подпалването на завода на компания, произвеждаща системи за противовъздушната отбрана за Украина, пише Wall Street Journal. В началото на май металургичен завод, принадлежащ на концерта DL, който по-специално произвежда системи за противовъздушната отбрана Iris-T, доставени на Украина, пламна в южната част на Берлин. От пресслужбата на компанията съобщиха, че според застрахователни експерти пожарът е възникнал поради технически проблем. Една от разузнавателните служби на страните от НАТО обаче информира германските разузнавателни служби, че пожара е резултат от действия на руски диверсанти. Това се доказвало по-специално от прихванати разговори и преговори по електронни комуникационни канали. Вярно е, че завода в Берлин не произвежда оръжейни компоненти, той произвежда само метални изделия, например за автомобили. Не е ясно защо е избран като цел металургичен завод, а не точно военния завод на DL. По-вероятно подобни комуникационни канали просто да не съществуват, а да са поредния фейк, който някой подхвърля, за да бъде обвинена Русия. Приятели, това бяха новините, които подготвихме за вас. Днес благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка.